Здравейте, приятели! В този урок ще разгледам начина на работа с плъгини за WordPress, управление на инсталиране плъгини, избор и инсталация на нови плъгини. Нека да започнем! В момента се намираме в менеджера за управление на инсталираните плъгини. По подобие на темите в WordPress, така и тук имаме още един менеджер, този за инсталиране на нови плъгини. Всичко това се намира в секцията Plugins в админ панела на WordPress. На нашия тестови сайт има само два плъгина. И двата ги получавате заедно с самия WordPress. Няма да се спира на тях в момента, вие може да прочетете техния description самостоятелно. По подобие на темите и в този менеджер има възможност за индивидуални и масови действия за инсталираните плъгини. В падащото меню виждате опции за последните, свързани с активиране на плъгин, деактивиране, обновяване и изтриване. Преди да продължим напред, трябва да уточня какво всъщност означават всички тези опции. Както ще видите малко по-късно в урока, един плъгин преминава първо през процес на инсталация. Това означава, че неговите файлове се изтеглят и WordPress може да ги използва. Но по подразбиране той е деактивиран, което съвсем логично означава, че вие няма да може да използвате неговата функционалност, докато не го активирате. Някои плъгини не са изцяло активни дори след активацията им, защото имат нужда от допълнителни настройки. Но повечето плъгини започват да ви служат веднага след активацията им. Обновяването означава, че WordPress е открил нова версия за плъгина и вие позволявате на системата да извърши инсталирането й. Изтриването на плъгина води до премахването му под формата на файлове и под формата на запис от базата данни на WordPress. Директното задаване на изтриване на плъгин преминава през деактивацията му. Респективно деактивирането на плъгина не води автоматично до изтриването му, а освен това всички деактивирани плъгини носят потенциален риск за сигурност на WordPress. Ето защо е важно да ги изтриете. С тези важни уточнения продължаваме напред с урока. Отиваме на Add New от секцията Plugins или от бутона в горната част на екрана. Менеджерът за инсталиране на нови плъгини е аналогичен с този за темите. Имате възможност за избор сред Featured плъгини, популярни и препоръчени такива. Тук можете и да обособите вашите любими плъгини. За целта следва да маркирате такива от wordpress.org. Можете да търсите за конкретен плъгин. От този бутон можете да качите предварително изтеглен плъгин zip формат и да го инсталирате. Набързо се спирам за редактора на плъгините. Той е изцяло аналогичен с редактора за темите, който разгледах в един от предните уроци в този плейлист. Така, а сега нека да инсталираме един плъгин. Връщаме се на менеджера за плъгините. Ще демонстрирам инсталацията на предварително изтеглен zip файл. За целта ще използвам плъгина Under Construction. За него вече ви споменах още във втория урок, когато говорихме за инсталацията на WordPress директно на Production сервера. Този плъгин ви позволява да направите това и да настроите на спокойствие сайта ви, без да се притеснявате, че търсачките ще го индексират, преди да е готов. В момента се намира на неговата страница в WordPress.org. Сега ще го изтегля. От менеджера за плъгините избирам Add New и след това кликам на Upload Plugin, за да кача zip файла. Чрез бутона Browse избирам вече изтегления плъгин. И след това кликвам на Install Now. Плъгинът е инсталиран. Сега можем да го активираме или да се върнем в менеджера за плъгините. Избирам в втората опция в случая. В менеджера за плъгините виждам вече инсталирания Under Construction. Сега ще го изтрия. Кликвам на Delete. След това избирам да изтрия файловете. Когато плъгинът е изтрит, WordPress ме уведомява за това. В случая това вече се е случило. Сега ще инсталирам този плъгин наново, но вече чрез менеджера за инсталации на плъгини. Отивам там и започвам да изписвам името на плъгина в полето за търсене. Откривам го в получените резултати. Имайте предвид, че такава ситуация не е рядкост, като ситуацията в която се намираме в момента. Много плъгини имат подобни имена. В случая виждате какви резултати излизат спрямо критериите, които въведох. Ето защо, за да сте сигурни, че инсталирате правилния плъгин, вие следва да се ориентирате по създателя на плъгина. В случая курсора на мишката показва точно това. Така просто няма да инсталирате нежелан плъгин.
Сега ще кликна на More Details. Отваря се един прозорец, подобен на този за инсталация на темите. Табелите в него са аналогични с страниците му в WordPress ORG и в тях ще открите същата информация. Това е направено с цел по-голямо удобство за вас. Сега ще инсталирам плагина. Системата го изтегля и инсталира по същия начин, както преди малко, когато качихме zip файла. Готово. Сега ще го активираме. WordPress ни уведомява, че плагинът е активен. И виждаме, респективно, че имаме 3 плагина, един активен и 2 неактивни. Нека сега да разгледаме опциите за този плагин. В Settings се появява нова секция, която носи неговото име. Кликваме на нея. Виждате, че този плагин де-факто не е изцяло активен. Това, което ви обясних по-рано. За да го активираме, избираме On. Сега следва да определим какъв статус код ще връща нашия сайт, когато някой реши да го посети. За нови сайтове, които се изграждат директно на Production сервера, е желателно да изберете 503 опцията. Избираме само логнатите потребители да имат достъп до сайта, за да могат да го изграждат съответно. И също така може да конкретизирате коя точно роля следва да има достъп. Отделните потребителски роли ще разгледаме следващия урок в този плейлист. Отдолу може да позволите достъп за определени IP адреси. Виждате, че имате възможност да покажете и страница, която уведомява, че сайтът е в процес на конструкция. В случая ще избера тази, която е по подразбиране. Когато съм готов, давам Save Changes. Вече плагинът работи. Тъй като съм логнат, аз имам достъп на сайта и съответно го виждам. Нека сега да изляза от админ акаунта си и да видим какво ще ни покаже плагина. Избирам Logout. При опит да посетя тестовия ми сайт, виждам следното предупреждение. То изобщо не е най-приветливото нещо, което ще видите, но за нов сайт, който не е предвиден да бъде известен на общността, е идеално. Обаче, ако желаете, винаги можете да зададете някоя красива страница, примерно страница, която ще позволи да натрупате повече абонати за бъдещия ви бюлетин или повече последователи във Facebook. Но това вече е въпрос на маркетингов подход от ваша страна. Сега ще се логна в админ акаунта си. Вече имам достъп до админ панела и съответно сега ще деактивирам този плагин от неговите персонални настройки. Избирам Off и запазвам промените. С това плагинът е активен, но не пречи на търсачките да индексират съдържанието на сайта, както на посетителите да го разглеждат. Сега ще се върна в секцията Reading, която е част от Settings. Тя няма нищо общо с този плагин, но в нея има една опция, на която се спрях във втория урок, а именно дали сайтът да бъде достъпен за индексиране или не. Моята гореща препоръка е да изберете и тази отметка, когато използвате Under Construction, за по-голяма сигурност. Не забравяйте да я премахнете след спирането на плагина. С това този урок приключва. Както при темите, така и тук има нови функции за плагините, които вече са налични с версия 4.2 на WordPress. Но на това ще се спра в последния урок в този плейлист, в който ще направя ревю на тази версия и ще покажа как може да апгрейдят самия WordPress. Ако текущия урок ви е бил полезен, може да го споделите във вашите социални мрежи. Ако имате въпроси, коментарите под клипа са на ваше разположение, а за мен ще е повече от голямо удоволствие да ви помогна. До нови срещи, приятели!